лентите. Каква е разликата между кинезиолентата за лице и тяло? Много е важно. Това, което ви показах, всъщност е много важно да не попадате на спортни ленти, които са представени за ленти, кинезиоленти. От една страна за тяло, защото видяхте, едното е по-еластично, другото е по-твърдо, лепилото е различно и така нататък. Каква е разликата между кинезиолентите за лице и тяло? Разликата е, че кинезиолентите за тяло са по-твърди, съобразени са с кожата на тялото. Лепилото е по-силно, за да издържи 5 до 7 дни при по-интензивно движение. И знаете, характеристиката на нашата кожа по тялото е различна от тази на лицето. Това се надявам, че за тези 2 години, в които така следите моята страничка, сте разбрали каква е разликата между кожата на лицето и кожата на тялото. Кинезиолентите за лице са много по-нежни, съобразени са с финната кожа и структура. Лепилото не е толкова силно и е деликатно, т.е. много по-лесно ще премахнете кинезиолента за лице, отколкото тази за тяло, защото лепилото е по-малко количество и е съобразено с характеристиката на кожата. По-еластични са, още повече по-еластични от тези за тяло. Това е разликата. И общо взето някъде може да видите различни шарки на лепилото. В смисъл такъв, каналчетата между слоя лепило са съобразени с това те да имитират нашата кожа и да подреждат кожата, да създават масажно движение така в тази линия, която е между лепилото и съответно там се образува всъщност магията на кинезиолентата. Ето в тези, така ще ви покажа. Ето в тези каналчета всъщност се съдържа и въздух, се съдържа и лимфодренаж, който е много важен за нашето тяло и лице. Така, за самите лепенки какво мога да заявя? Самите лепенки за лице не са обикновени лепенки, те са с лифтинг ефект. Може да направите така, че с това обтягане да направите лифтираща апликация, която да опъне, да пренареди лицето. Принципа на действие на тейпинга се основава на отпускане и масаж на лицевите мускули, участващи в нашето лице. Общо взето знаете, че на повърхностно действие ние с масаж по този начин ние събуждаме рецепторите в най-горния слой на кожата, като се изпращат невронни връзки до нашия мозък и това докосване говори на мозъка, тук нещо се случва. Когато си сложим лепенката по този начин,
Ние изпращаме, не ние, ми лепенката изпраща сигнали на мозъка, че тук нещо се случва. Мозъка съответно изпраща повече импулси и съответно съживява кожата. На биохимично ниво се случват така стимулиране на кожните рецептори, които имат благоприятстващ ефект върху структурата на подкожните тъкани. И двете неща заедно с масажа, всъщност самата лента прави масаж и възстановява нормотонуса на мускулите и на кожата. Чисто за кожата може какво да очаквате? Лек пилинг ефект на кожата, по-гладка кожа, заличаване на така дълбоките бръчки, лимфодренажен ефект, т.е. където имате подпухнала кожа, въобще подпухналостта изчезва, защото точно поради тези каналчета лимфата се отвежда и всичко това, което се задържа и с времето образува масни натрупвания, се отвежда извън нашата кожа и затова имаме един добър външен вид.